Здравейте и добре дошли в канала ни, където ви показваме употребявани товарни и леки автомобили, с които да помагаме на бизнеса ви да расте. Именно днес ви предлагаме един такъв автомобил, който не просто изглежда добре, а работи всеки ден без компромис. От автокъща Армел Auto ви представяме един отлично поддържан Volkswagen Caddy, хладилен, практичен, икономичен и готов за работа. Този автомобил от 2020 година е с доказан двойка TDI дизел двигател с 102 конски сили, мощност, която е напълно достатъчна както за градски доставки, така и за извънградски курсове. Евростандарт Евро 6, нисък разход на гориво, нисък годишен данък и по-екологично присъствие на пътя. Автомобилът е нов внос от Германия, няма удари и е в отлично техническо състояние. Абсолютно всичко по него работи. Гумите са на около 80%, което означава, че сте готови за работа без допълнителни инвестиции. Но това, което го отличава, е хладилното оборудване, което може да сваля до плюс 6 градуса по Целзий. Идеално решение за транспорт на хранителни продукти, напитки, цветя, фармацевтични стоки или всякакви други продукти. Товарното пространство е макси, по-дълга база, с повече обем и повече възможности за пренос. Кадито е хомологация N1, води се товарен автомобил, перфектен за доставки. В купето разполагате с климатик, електрически стъпала огледала, заден парктроник, автостарт стоп функция и много други екстри. Комфорт и функционалност съчетани в едно работно пространство. Новия фейслифт придава и по-модерна и завършена визия на автомобила. От автокъща Армел Auto ви предлагаме възможност за лизинг с одобрение до 2 часа. Автомобилът се намира в град Петрич и можете да се свържете с нас на посочения телефон в описанието или да дойдете да го видите на живо. След вашия следващ работен партньор ви очаква. А не забравяйте, че ако този автомобил не ви е по вкуса, можете да се свържете с нас, за да намерим перфектната за вас кола по поръчка от Европа. Пишете ни във Facebook, Instagram или позвонете на посочения телефон в описанието. Благодарим ви, че ни гледахте и до скоро!